Куриери Лафайет. Ясно. Благодаря. Дочуване. Кам! Някой виждал ли е Кам? Кам! Къде е по дяволите? Къде си, приятел? Кам! Чакат те в центъра, ясно? Добре ли си? Добре съм, да. Ей, върни се! Съжалявам за колелото. Върни се, казах! Трасьори. Кам. Кам. Искаш ли си чека? Съжалявам. Дай ми още дежурства. Бих ти помогнал, но първо ти трябва колело. Няма ли кой да ти заеме? Добре. Горе главата. Ей! Какво? Къде потъна? Какво е това, Кам? Нищо. Нищо ли? Какво да не би да ни забрави? Не съм забравил, просто нямах, току-що го получих. Добре. Колко още имаш? Хайде. Стигате. Ти сериозно ли? Напълно сериозно. $9? Да. Къде ти отиват парите? При вас. Поиска ни заем, нали? И прие условията, нали? 1500 на първо число всеки месец. Знам. Съжалявам, че пропуснах една вноска. Няма да се повтори. Не, няма. Подпиши, ако обичаш. Джери, дължа за наем. Мислиш, че това ми е хоби ли? Не. Това ми е работата, Кам. Имам си шеф също, както и ти. Хайде, подписвай. Слушай, закъсняваш за втори пореден път, което какво? Какво означава? Изнервени. Да. Разбрали? Дължиш ни $1500, не пропускай следващата вноска. Няма. Не пропускай вноска. Знам.
Добре ли си? Да. Наистина? Да, добре съм. Добре. Хубаво. Къде ти е колелото? Ами, счупих го. Ти имаш по-сериозни проблеми. Ела. Кога ще се повозим? Колата още не е в движение. Просто нямам време да я оправя. А и не достигат пари за резервни части. Продай я тогава. Да, може. Джоуи? Добре, готово. Благодаря, Кам. Няма защо. Казах ти да не притесняваш, Кам. Споко, мамо, няма проблем. Споко? Извинявай. Няма защо. Добро дете е. Анджи, може ли за малко? Ще закъснея малко с найема. Ще ти платя веднага, що мога. Знам, но този месец сме на червено. Постарай се, моля те. Добре. Благодаря ти. Благодаря. Днес ще идваш ли? Какво говориш? Забрави ли вече? Аз какво да правя с новото колело? Какво колело? Гаджето ти го остави тази сутрин. Карай внимателно. Нямам гадже. Почакай! Какво искаш?
Да ти благодаря. За какво? Как за какво? За новото колело. Няма защо. Ти как се научи на паркур? Произношението ли обърках? Трябва да вървя. Чакай, как се казваш? Караш ли? Не, колелото е бреме. Така ли? Добре. Всеки може да се изкатери по това нещо. Хайде да те видим. Добре, дадено. Карай си колелото. Лесна работа. Аз съм Кам. Ники. Научи ме още нещо. Научи се да виждаш. Много добре си виждам. Не гледай колата. Гледай къде няма кола. Ясно? Добре. Ей, как се озова там? Приятно ми беше, Кам. Ти пък кой си? Какво правиш тук, Дилан? Просто те пазя, Никс. Значи през цялото време ме шпионираше. Сама ли тренираш? Защо не? Внимавай, това имам предвид. Остави ме на мира, Дилан. Кой е този? Никой не е. Не съм те виждал преди. Идвам за пръв път. Къде го намери? Той намери мен. Проследи ли я? Не, видях я в парка. Нали знаеш, че това е опасно? Ако не знаеш какво правиш, ще пострадаш. Хайде! Супер! Ами, малко са поочукани, но ще ти дам 450. Наймът ми е 550. Ще можете ли? Едно, две, три, четири, пет и 50. Благодаря. Няма защо. Колко искаш за колата? Беше на баща ми. Не мога да я продам. Жалко. Бивай.
Здрасти, Кам! Видя ли? Видях, влизай. Джоуи! Не е нещо особено, но... Браво! Внимавай повече. Здрасти! Явно си се упражнявал. Ела да работиш с нас. Не ви виждам наоколо. Гледаме да не се набиваме на очи. Знаеш ли къде е корабът Лу Джейн в Бруклин? Не. Гоанас Бей 62. Ела на разсъмване. Добре. Здравейте. Аз съм Дилан. Това са Тейт и Джакс. Как е? Кам. Това е сестра ми, Ники. Познаваме се. Страхотно. Какво ще правим? Не изоставай.
Мамка му, свършено е с него. Здрасти. Ти сигурно си Кам. Дилан каза, че си новак. Каза и, че си талантлив. Този скок обаче иска още работа. Аз съм Милър. Сбориш ли се с гравитацията преди да си готов, губиш. Не знам какво правя. На паркур точно това му е хубавото. Няма правила. Добре ли си? Да, опитвам се да не изоставам. Кам, от Камаро ли идва? Ти не можеш да четеш, бе. Откъде си? От Куинс. Спортуваше ли в школото? Веднъж пробвах бейсбол, тренирах. Бойни изкуства... И аз не спортувах в училище. Погледни се, личи ти. Къде си лежал? Спокойно. Не си единствения с досие. Фабът Хаус, Хилсайд. Тевел. Да. И 6 месеца е в Отисвил. За какво? Влизане с взлом, кражба на коли, все глупости. Добре, а въоръжен грабеж? Не. Избягвах ги. Ясно. Как си изкарваш парите? Куриер съм. 50 точки за куриера. Какво разнасяте? Документи, такива неща. Или така ви казват? Дават ми пакета и аз го доставям. Да, но вътре може да има всичко. Никога ли не си надничал? Не. Никога? Не, защо ми? От любопитство. Не е моя работа. Нали ти носиш пакета? Виж, важното е да ми платят след доставката. Другото не ме засяга. А вие с какво се занимавате? Стараем се да не ни хванат. Изглежда забавно. Няма граници. Само плата. Плата? Трябва постоянно да надхвърляш онова, на което мислиш, че си способен. Иначе засядаш. Добре звучи. Кажи още нещо. Добре, цялата тази работа, паркур или както искаш я наречи, е състояние на духа. Истинските препятствия не са там, а в главата ти. Ясно? Не знам, виждат ми се истински. Започни да ги виждаш различно. Знам. Да гледам къде няма кола. Именно. Как е новото колело? Добре. Пак ти благодаря. Къде е? Остави го у нас. Лъжец. Откраднаха го. Исках да премълча. Ясно. Ти си един от онези. Кои онези? Които нищо свясно не задържат. Липсва ми практика. Нищо трябваше да го предвидя. Другия път просто ще си изгоря портфейла. Ей, Никс! Да вървим! Заедно ли работите? Доскоро, Кам. Беше ми приятно, Кам. Не ги оставяй да ти докарат неприятности. Под дяволите! Извинете, Джери тук ли е? В дъното ли?
Извинете, Джери тук ли е? Току-що излезе. Кога ще се върне? Когато се върне. Добре. Ей! Ей! Какво правите? Ей, Кам! Не си ми казал какво возило имаш. Носи ти парите, ето ги! Ето! Вземи! Добре, опрощавам ти 5 бона заради колата, за останалото имаш месец. Как да намеря 10 бона за месец? Не ме засяга, Кам. Джери, имай малко милост, моля те. Явно още не си разбрал как работим. Ако не платиш, няма да застреляме теб. Един месец, Кам. Влизи вътре, Джоуи. Анджи, съжалявам. Приятелите ти са го взели от училище, Кам. Тези изроди доведоха сина ми от дома. Не искам да знам в какво си забъркан, но стой далеч от нас. Говоря сериозно. Вижте кой е тук. Какво става? Добре ли си? Ще участвам. Ще участваш? Не тренираме с кого да е. Не, ще работя с вас. Каквото и да правите, ще участвам. Какъв ви е проблемът? Мислите, че съм доносник ли? Дилан, искам да говоря с Милър. Не дей. Лоша идея. Знаеш нещо, което аз не знам ли? Занимаваме се с логистика. От всякакъв вид. Наемат ни, за да се погрижим пречките да изчезнат, да загази някой друг. Разликата е, че обещавам неща, които другите не могат. Гарантирам резултата. Искаш някоя улика да изчезне? Готово? Това е професия. Не сме адреналинохолици, които правят каквото дойде. Най-важното е да влезем тихо и да излезем бързо. Проучваме задачата, планираме, работим като екип, всеки си знае работата. Документи, химикали, техника, каквото и да е, все едно. Има само две правила. Първо, ако загазиш, ще се обадиш на мен. Второ, не припарвай в Чайнатаун, дори извън работно време. Защо? Каня те да седнеш на масата ми. Докажи, че знаеш как да се държиш. Браво! Дилан! Thank you.
Обърни се! Стой! Не мърдай! Тихо! Тихо! За кого работиш? За кого питам? Отговори му! За никого. Какво има в пакета? Кажи какво има вътре. Не знам. Дай го. Не. Дай ми го. Дай го. Кажи какво има вътре. Кажи ми какво или ще ти пръсна мозъка, кълна се. Аз просто доставям. Браво, Кам. Какво? Какво става? Добре се представи, приятел. Чухме за автобуса, страшен си. Браво на теб. Ей, няма нищо. Трябваше да се уверим, че си с нас. Вече сме семейство. Какво мислиш? Че сте задници. Особено ти. Здравей. Здрасти. Къде ме водиш? Добре. Другите къде са? Заети са. Ами, искаш ли да изпием по едно кафе? Не сме на среща. Нямах това предвид. Ела да си свършим работата. От кога работиш за Милър? От няколко години. Тук ли израсна? Не. Къде научи паркур? Тук. С Дилан ли живееш? Стига толкова въпроси. Опитвам се да разговарям. Нали искаше да участваш? Е, участваш. Няма какво да говорим. Какво ти става? Да ми става? Да, какво искаш? Нищо. Защо се държиш така? Как? Мислех си, че може... Не съм те молила да ме търсиш. Така ли? Сигурна ли си? Нали ми купи колело? Ще кажа на Милър, че другия път ще работиш без бавачка. Да. Добре. Този новият ли? Да. Успех, новобранец. Дилан, Джакс, Ники, Тейт, служител на месеца, Кам. Какво искаш, Кам? Работя. Знам. Нося парите за найма. Не ми пука, казах ти, да ни оставиш на мира. Анджи. Анджи, моля те. Ей. Моля те, вземи ги. Ето. Ще ти стигнат, докато намериш нов наемател. Много са. В какво си се забъркал?
Мама се разболя, след като я уволниха. Взех заем, за да ни отнемат къщата. Не стигнаха. Банката ни изсели и седмица преди думле. Имаш добро сърце, Кам, но внимавай. Колкото по-далеч стигнеш, толкова по-трудно става да се върнеш. Отивам да работя. Момент, Сам. Дай това на Джоуи. Не му казвай, че от мен. Съжалявам за всичко, наистина. Няма да ви притеснявам. Обещавам. Здрасти! Какво ще кажеш? Току-що я боядисаха, морско сиво. Смених и джантите. Носиш ли ми нещо? Тук няма и 2 бона, трябват ми 10. Дай ми още няколко седмици. Срокът ти е преди това, Кам. Да го предоговорим. Имам нова работа. Вдигни лихвата, ако искаш. Държи се, сякаш аз съм шефът, но не съм. Чен е шефът. Парите, които ми дължиш, аз дължа на Чен. Натреса ме на пачи яйца, Кам. Не искам нищо да се случи на малкия и на майка му. Но ако не платиш, ще загазят. Такива са правилата. Две седмици, Кам. 10 бона. Ало. До вечера излизаме. Идваш ли? По работа ли? По-скоро не. Чаша вода. Ей, какво е станало? Това ли? Да. Блъснах се в стена. Стената как е, виж? Ето, остана ми от счупен парапет. Това е нищо, виж. Бодлива тел. Покажи ми и това, де. От тротуар ли? Не, от по-възрастна дама. Какво, деди? Да. Свясно момиче беше, китайка, много умна. Запознахме се в метрото, харесахме се и една вечер я видях да се разхожда с някакъв. Реших, че е братовче ти. Отидох, прегърнах я, целунах я. Тя откачи, все едно не ме познава. Оказа се, че братовчедът и бил съпруг. Да, който тренирал смесени бойни изкуства и нашият си го отнесе. Затова ли не ходим в Чайнатаун? Не, това е заради Милър. Не се разбира с бандите. Стонг ли? Да. Някаква сделка се объркала и обещал да не припарва. Ники също има белези. Няма такова нещо. Няма да стане.
Покажа ли ти, трябва да те убия. Той беше. Ето я бъдещата госпожа Джаксън Смит, вижте. Така ли? Бъдещата ми бивше. Ще се преместим на село. Всеки работен ден ще правим рижи бебета. Ужасна картина. Завиждате, знам. Нищо не знаете за жените. Ей! Ей! Какво стана? Нищо. Просто вътре е ужасно задушно. Искаш ли да отидем някъде другаде? Не сега. Не мога. Какво ти става? Нищо. Ники, от какво те е страх? Здравейте! Съжалявам, че пропуснах забавата, но имах работа. Да. Добре ли си? Да. Добре съм. Ей, Кам. Ако се нуждаеш от нещо, кажи. Ясно ли е? Да. Идваш ли? Не, не, уморен съм. Отивам си. Какво правиш тук? Исках да поговорим.
Как ме намери? Защо живееш на покрив? Защо не ми каза, че си с Милър? Дилън имаше неприятности. И Милър му помогна. Брат ти те е продал на шефа? Съвсем просто е. Милър не ми е собственик. Така ли? Защо си тук? Какъв е смисълът? Трябваше да ти кажа. Виновна съм, но ти нямаше да си тук. Искаш да напусна ли? Още е възможно. Това ли искаш? Не искам да си му задължен. Искаш ли да си отида? Чувала съм, че татуировките са като белези, които носиш отвън, за да покажеш болката отвътре. Вярно ли е? Не знам. Ти защо нямаш? Не искам никой да знае. Дължа пари, Ники. Щом ги изплатя, изчезвам. Дължим този момент на летния хаос в Нью-Йорк Сити. Живеем в препълнен затвор. Не ми пречи. Така ли? Преди да напуснем Флорида, не бях виждала град с повече от 500 души. Имаш късмет. Аз само тази джунгла познавам. Не си ли излизал от града? Не. Ако не броим времето в затвор. Опитах се да замина. Кога? След смъртта на мама. Когато почина, открих, че е запазила старата кола на татко. Но така и не ми беше казала. Бояла се, че ще я продам, за да й помогна. Затова я пазила в тайна. Написа ми писмо, че иска да я оправя. После да се кача и просто да карам. До някъде. И аз не знам. Много далеч. Може би Калифорния. Това планирах. Къде е колата? Ами... От банката я взеха. От банката? Явно съм от онези, които нищо свясно не задържат. Съгласна съм.
Къде беше, скъпа? Разхождах се. Проблем ли има? Не. Нали знаеш, че се изнервям преди важните задачи? Това е. Сигурна ли си? Изглеждаш резервирана. Да. Сякаш си другаде. Не. Тук съм, Джеймс. Не знам какво бих правил без теб. Нали знаеш? Уморена съм. Лягам си. Добре. Става все по-добър. С Ники живеехме на улицата, когато открихме паркур. Пристрастихме се. Сякаш пак сме деца. Целият град ни е площадка. Така ли срещна Милър? Да. Той ни отгледа. Научи ни на всичко. Без него още щяхме да сме на улицата. Ники каза, че те измъкнало от някакви неприятности. Така ли каза? Да. Какво точно каза? Нищо конкретно, просто, че си се забъркал в нещо и той ти е помогнал. Много държи на теб. Не иска да пострадаш. Ти имаш ли неприятности, Кам? Защото ако Милър разбере, ще загазим всички, а той винаги разбира. Не. Няма нищо. Добре. Днес ти плащаш. Код 17. Браво, добра работа. Така се прави. Браво. После ще си дойда. Добре. Доскоро. Чакай, къде са парите? Плащам след седмица, както обикновено. Добре. Следващата задача кога е? Скоро. Добра работа. Почини си. Виж, парите ми трябват. Проблем ли има? Не. Никакъв. Не. Другата седмица имам нещо важно. 15-20 бона на човек. Устройва ли ви? Добре звучи. А те построива ли те? Да, устройвам. Хубаво.
Приличаш на баща си. Често ми го казват. Приятно е. Напомня ми какъв безотговорен баща беше. Разбирам. Моят също не беше родител за милиони. Понякога е по-добре да не знаеш. Да, ще си отидеш, нали? Елай ти. Как не? Защо как не? Не мога. Защо? Сложно е. Е. Без кола никъде не отивам. Пази ми. Благодаря. Хубаво местенце. От тук виждам чак в бъдещето. Нали живееш в настоящето? Добър ученик си, Кам. Вече загърбваш и наученото, и правилата. Но нещата си имат естествен ред. В глутницата има само един алфа. Научих го по трудния начин. Отдавна. В един китайски ресторант, докато молех за живота си с дуло в устата. Имаш ли да ми казваш нещо, Кам? Не, нищо. Сигурен ли си? Напълно. Засади си цветя. Оживи малко този покрив. Ще те взема утре в 9:30. Здравейте. Къде е Ники? Дадох и почивен ден. 2 минути. Тези ще ви трябват. Ще влезем с оръжие. Казах ти, че е нещо голямо. И ти имаш дел. 20 бона на човек, може и повече. За това не съм се съгласявал. Нагъла е. Ще обираме банка. Стара банка, нови пари. BTK ги внесоха. BTK? Виетнамска банда. Тук ги перат. Идват поне 200 бона. Откъде знаеш? Това ми е работата. Как ще влезем? През вратата. Какво? Рискът е голям. Гледай да сте убедителни. Добре. Време е. Къде ми е оръжието? Ти ще носиш пакета. И преди сме го правили и никога не стреляме. Да се пазите, деца. Маските! Хвърли му пистолета! Хвърли му пистолета! Глух ли си? Хвърли му го! Хайде! Побързай!
Не слушаш, а? Лягай на пода. Мислиш, че е смешно ли? Лягай долу! Лягай! Веднага на пода! Трябва да тръгваме. Какъв е кода? Отговори му! Кажи как да влезем. Не е смешно, кажи ми как да влезем. Глухи ли сте? Някой да му отговори! Кажи ми кода. Не го знам. Как можем да влезем? Хайде! Мога да вляза. Какво правиш? Така нищо не виждам. Да изчезваме. Тук няма нищо. Провери пак. Къде са парите? Не знам, не знам. Какво се хилиш, горило? Взеха ги по-рано. Той не е знаел, нали? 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 Да бягаме! Мъртъв си. Тръгваме! Къде отиваш? На някъде ли си, малкия? Бързо, бързо! Бягайте! Хайде, хайде! Бързо, бързо! Нагоре! Хайде! Върнете се! Не мърдай! Да ти виждам ръцете! Вдигни ги! Не мърдай! Лягай долу!
Мъртвият ти приятел няма ли си име? Семейството може да иска да прибере трупа? Той няма семейство. Какво толкова направихте, че BTK ви гонеха по улиците? Ако имаше, в какво да ме обвините, нямаше да питате. Федералните искат да поговорите. Успех, лъпе. Милър? Спокойно. Какво правиш тук? Джеймс Хачър от ФБР. Видя ли сега какво значи вълнуващо? Какви ги говориш? Дишай, Кам, нямаме време. Къде са Дилан и Тейт? Пътуват към къщи, вече са в тунела. Знаят ли за това? Естествено. Как мислиш, че управлявам този цирк? Милър се занимава с транспорт и HR. Хачър е на горния етаж и привлича нови клиенти. И двамата не спят, но пък се разбират. Значи работи за корумпиран федерален агент? Или за чист престъпник, въпрос на гледна точка. Ами Джакс? Виж, получих неверни сведения. Джакс го няма. Но това е минало. Остава само настоящето. И сега тук си мислят, че си ми информатор. Тоест, можеш да излезеш от тук под моя защита. За да намерят трупа ми утре в някоя кофа за боклук? Не, благодаря. Няма да пострадаш. Трябва ми помощта ти. Ченгетата разпитват бандата. Все някой ще се разприказва и ще стигнат до мен. Време е да се махна. Речта ти за последния удар. Спести ми е. Имам план. Но без теб няма да успея. Тогава си искам моите 10 бона. Сега. Веднага. Ще говорим после. Няма да стане. Добре. Значи няма да ти помогна. Отказвам се. Ясно. Виж, Кам, вече не става дума само за теб, нали? Вече си част от едно семейство. Мисли и за останалите. Къде е тя? Не искам Ники да участва в това. За това ще го свършим двамата с теб. Ей! Защо не ми каза? Казах ти да бягаш. Лъгала си ме от първия ден. Не. Велосипедът. И той ли беше лъжа? Кажи ми. Кълна се, бях искрена. Как не? Почувствах се виновна заради колелото и ти взех ново. Не знаех какво ще стане. И какво си мислеше? Ти го искаше, Кам. Не. Исках теб. Съжалявам. Исках да ти кажа само, че... Не можех. Защо? Заради Дилан. Как заради Дилан? Какво толкова е направил, че не можа да ми кажеш? Той... Той е по-големият ти брат, Ники. Остави го да решава собствените си проблеми. Един ми направи нещо от дома. Във Флорида. Намъкна се в стаята ми през нощта. Започна да ме опипва. Дилан влезе и го преби. Ченгетата ни погнаха. Гониха го чак до тук и тогава... Тогава дойде Милър и оправи всичко. Дилан ме защити. Сега аз трябва да защитя него. Боях се да ти го кажа, защото не исках... Да си отидеш. Виж. Ако утре уредя да започнем на чисто, ще дойдеш ли с мен? Милър няма да го позволи. Искаш ли да го напуснеш или не, Ники?
Казах ти какво ще стане с Дилан, с нас, ако нещо се обърка. Помниш ли? Да. Какво? Да. Ще ни измъкна от този живот. Ще започнем на чисто. Само аз и ти. Разбрали? Къде отиваме? След това с момчетата ще хванем самолета. Ще те оставим на път за летището. След като си получиш парите. Ето. Служи това. Да вървим. Ники и Тейт ще пазят, докато свършим работата. Къде сме? Това е скривалище. Руснаците крият тук виповете си и разни други неща. За какво съм ти аз? Работата е за двама. Вземи Дилан. Дилан ще пази. Как ще влезем през таванския прозорец? Да. Какво има там? Ново плато, приятел. Не е зареден. Искаш да вляза невъоръжен? Влизам с теб. Този път сме заедно, ясно? И ти си съгласен, Дилан? Върши си работата, става ли? Ей, стегни се, Кам, веднага. Правим го за Ники. Забрави ли? Отби! Защо? Трябва да пикае, Тейт. Хайде, моля те! Не мога. Какво? Всички знаят за теб и Кам. Спри колата, Тейт. Не. Отби! Млъква е вече. Отби веднага. Щом влезем, прави каквото ти кажа. Всичко съм измислил. На три. Готови? Едно, две, три. Тихо! Млъкнете и не мърдайте! Седнете! Какво става? Пази ги! Не мърдайте! Какъв е планът? Кажи! Това е планът, Кам.
Дилан, какво правиш? Не мърдай! Давай, диамантите са у него. Дилан, остави оръжието. Не мърдай! До всички патрули. Изстрели на 23-та номер 231. Повтарям. ФБР, вземам колата. Не. Ники, добре ли си? Да, добре съм. Хайде, хайде. Хайде. Ела. Хайде насам. Не, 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 не. Приключих. Дръпни се, Ники, и не искам да пострадаш. Няма да те моля пак, дръпни се. Доста отдавна не сме се виждали, агент Хатчер. Джен? Джеймс, остарял си, но очевидно не си помадрял. Слушай, мога да обясня. Стана грешка. Така е. Ти я допусна. Правило номер две.
Не стъпвай в чайната ум. Кучи син, дръж се прилично. Това е думът на Чен. Отдавна ти казах да стоиш далеч от моя квартал. Така и направих, Чен. Това е лично. Това също. Създаваш неприятности на много от приятелите ми. Добре, Чен, чуй ме. След 2 часа един кораб заминава за Макао. Мистер Хъ ще се увери, че си се качил. Бизнесът ти се закрива. Мъртви сте. И двамата. Мъртви. Достатъчно за него. Носил си ми нещо. На ваше място веднага бих напуснала града. Поздравления. Дългът ти е изплатен. Това ли е всичко? Приключихме. Чакай. А нашата уговорка? Накъде? Просто карай. В главните роли Тейлър Лотнер, Мари Евгерополус, Адам Рейнер, Рафи Гаврон и други. Ролите озвучиха артистите Христина Ибришимова, Ани Василева, Силви Стоицов, Николай Николов, Христо Узунов. Преводач Илияна Велчева. Тон режисьор Цветомир Цветков. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев. Am I losing my mind? My skin.